Служители от енергийния сектор започнаха поредица от блокади в три области – Стара Загора, Перник и Кюстендил. Недоволството им е срещу приемането на териториалните планове за справедлив преход, с които трябва въглищата да бъдат заменени постепенно с екологични източници на енергия. Работници от мини Марица Исток препречиха прохода на Републиката, основни пътища в Старозагорска област, планират да затворят и Подбалканския път, а също и Шипченския проход. Техни колеги от Бобов дол излязоха да блокират Е-79 при Дупница. Миньори и енергетици протестират на пътен възел Даскалово. Плановете за Стара Загора, Кюстендил и Перник ще бъдат обсъдени от кабинета след обед на извънредно заседание.